Избирам две малки групи по 4 души, които ще участват напълно безплатно за период от един месец. Стартирам пилотни групи за разговорен английски, в които ще тествам нов формат на обучение, базиран на активно говорене, практически упражнения и реални ситуации. Идеята е не просто да учим теория, а да започнем реално да използваме английски език в спокойна и подкрепяща среда. По време на уроците ще работим върху говорене и увереност, разбиране и реакция в разговор, граматика чрез практика, полезни изрази и реални ситуации, упражнения по двойки и в група. За да се включите, е нужно да присъствате на всички уроци, да изпълнявате поставените задачи, да участвате активно, да дадете обратна връзка в края на програмата. Това не е свободен free trial, а пилотна група с ограничени места за хора, които са готови да се ангажират сериозно. При отсъствие без предварително предупреждение, мястото се освобождава за друг участник. Ако искаш да се включиш, пиши ми лично с кратко представяне. Какво е нивото ти, какво те затруднява най-много, защо искаш да подобриш английския си. Ще се свържа с одобрените участници с повече информация.